Здравейте! Това е моето домашно към тема номер 12 Automating System Deployment. Аз избрах задача номер 7 да създадем Capture Image на Windows 7 с инсталирани софтуери и апдейти. Значи, за целта ще използвам общо 3 виртуални машини. Ето тази клоун на Windows 7 клиент 1 е виртуална машина с Windows 7 с инсталирани Adobe Reader, Notepad++ и Windows апдейти и е syspretната. Ще й направя Capture Image, ще й направя един вид снимка и след това ще деплойна на празната виртуална машина и там ще имам същия софтуер и същите апдейти, на практика същия Windows. Така, отивам на Windows Server 2.8. Това е сървър, на който съм инсталирал ролята Windows Deployment Services. И тук имам няколко boot имиджи, install имиджи. За да направя Capture Image, отивам при boot имиджите. Избирам някакъв boot image, в случая за Windows 7. И му давам десен бутон Create Capture Image. Така, как ще се казва това Capture Image? Примерно Capture X86. Description е същия. Местоположение на файла. Тук отдеве се упражнявах, правих Capture Image, ще го презапиша ето този файл. Питаме дали да го презапише. Да. Сега в момента прави Capture Image. Да спра антивирусните, да забързам нещата малко. И общо взето философията е следната. Имаме някакъв компютър, някаква машина с инсталирани Windows, софтуери, апдейти, пачове. Syspretва се тази машина, за да се махне цялата machine specific информация, като сидове, там именно компютър. Правим един Capture Image. Това е всъщност вид boot image, който като бутнем от него стартира един процес подобен на Windows инсталацията, но в този процес имаме възможност да направим моментна снимка на съответната машина с всичките инсталирани софтуери. И след това този имидж да го съхраним и да го деплойваме на много други компютри едновременно. Така, ще дам пауза докато това свърши. Така свърши процедурата по създаването на Capture Image. Цъкам отметката да го добави към Windows Deployment Server. Окей, ще да имидж. Capture Vim. Capture X68. X86 е името на имиджа. В дефолтната имидж група ще влиза. Това е местоположението на файла. Тук проверява интегритета на файла. Добавя го. Така. И вече имаме Capture Image. Сега тази машина ще я бутна по мрежата. Ще имам две опции от начало
дали да стартира Windows 7 инсталация или дали да стартирам Capture Image. Така и сега много трябва да се стартира, защото е сред. Така, натиснах F12. Бутваме по мрежата и сега тук не знам защо два пъти ми се появява Capture Image. Това е стандартният Bullet Image за Windows 7. Фактически избирам Capture. Ето ги. Това е единия, това е другия. Да дадем малко надолу. Зарежда по мрежата. И след малко ще се появи един Wizard. Така. Тук изписва, че трябва да сме направили sysprep на машината преди да направим Capture. След като сме направили Capture, може да го добавим към Windows Deployment Services и да го използваме на други компютри, както ви казах. Даваме Next. Волуме за който да Capture Name. Цето, системния дял. Име на имиджа. Това фактически сега ще направи Install Image. Ами примерно Windows 7 плюс Software. Enter Date. Винаги иска description. Даваме description. Име на файла, къде да го сложи временно, докато го прати по мрежата. Преди да го прати по мрежата, в случай, че нещо стане проблем с мрежовата свързаност. Да го сложи примерно на C-то, някаква папка, images и име на файла. Windows 7 plus software and update. Дали да го добави, да го аплодне към Windows Deployment сервера? Да. Име на сервера bgsfdc1. Защо така не мога да пиша? bgsfdc1. Свързваме се. Може да иска credentials сега. После ще изберем image групата. Да. LSS администратор.
Image Group, създал съм Image група Captured Images. И сега започва една дълга процедура по правене на моментна снимка на целият дял C. Разбира се, ще дам пауза. И така, след няколко часова борба с проблеми, продължавам с видеото. Последно, което видяхте, беше от клона в Windows 7 клиент 1, правих Capture Image. Общо взето имиджа се направи, обаче като започна да се праща към сървъра, на сървъра нямаше място на хард диска, така че увеличих хард диска на сървъра, а хард диска на тази виртуална машина го закачих временно към сървъра и копирах ръчно Capture Image и го сложих ето тук. На D, Remote Install Images, Captured Images, Windows 7 плюс Software and Updates. Така, в Windows Deployment Services, в Install Images, Captured Images, съответно се появява нашия имидж. За тази група Captured Images. Сега да включим празната машина и да заредим по мрежата. Така. Ето, много бързо, пък аз трябва веднага да натисна F12. Сега бързо натискаме F12 и ето. Мога да избера стандартния сетъп на Windows или Capture x86. Спирам това. Windows зарежда файла по мрежата. Или всъщност не трябваше да правя това. Не, сега ще тръгне да прави кепчери на празната машина. Всъщност трябваше да стартирам нормален инсталационен процес. Да. Стартирам наново. Бързо. Бързо. Стига де. Рестарт. И сега още тук ще натисна F12. Добре. И сега трябва да избера първото. Нормален Windows Setup. И чак след това ще избера Install Image. Зарежда по мрежата. Ще дам пауза, да не ви отекчавам. Така. Скалата стигна до края. Да видим сега какво ще стане. Започва да зарежда.
И така, избира ми се локация България, ще избера аз. За input метод избирам US обикновено. Доменски админ. Това е за да се свържи с сървъра и да вземе списъка с имиджите. И ето го, имиджа. Windows 7 Software End Updates. Това е install image, фактически. А пък уния от DB Windows Setup и Capture бяха boot image. А това сега са install image. Давам next. Тук са обичайните неща. Мога да правя разни партиции и това, но всъщност давам next. Свързва се с сървъра, ще почне да извлича имиджа и започва инсталацията на Windows. Като приключи, ще продължа с видеото. Така, приключи копирането на файловете, останаха няколко стъпки от инсталацията. За държава избирам България. За Time and Currency избирам България. За Keyboard обикновено, както казах, избирам US, дали има. Да. Username, примерно admin. Или пък user 1. Password. Вече, за съжаление, с новите Windows не е възможно да нямаш парола. Винаги иска парола. И дори хинт искам. Ще ви кажа, че не е хубаво хинта да е като паролата. Така, лиценза. За сега без апдейтинг. По принцип апдейтите са хубаво нещо. Сме плюс 2 часа в София. Work Network, защото сме в домейн. И сега пак ще рестартира и пак пауза. Добре, че има пауза. И така, готово. Машината зареди. Имаме Adobe Reader. Имаме Notepad++ и съответно Windows апдейтите. И тях ги имаме. И така, да обобщя какво точно направих, включително и някои подготвителни неща, които не са предмет на това домашно и не влизат в видеото, но все пак ще ги спомена. Значи, тази машина имаше Adobe Reader, тя все още има Adobe Reader и Notepad++ и Windows Update. Клонирах я. Създадох ето тази машина. Сиспрепнах я. Направих от Windows сервера направих Capture Image. Заредих го по мрежата от тази машина. Съответно с този Capture Image направих пълен имидж на цялата машина. Направих Install Image, който кръстих Windows 7 Software plus Updates.
и го добавих към Windows Deployment Services, които са на този сервер. След това една празна виртуална машина я бутнах по мрежата и заредих този install image, който е Windows 7 Software плюс Updates, и го инсталирах и ето го Windows-а. Софтуер Adobe Reader и Notepad++ и апдейтите в контрол панел. И това е. Разгледахме как по по-лесен начин се деплойва Windows, готов с софтуер и с апдейти. Също така бих ви посъветвал да разгледате другите задачи от това домашност за Answer файловете, за Unattended инсталацията. Общо взето можете без никаква намеса да инсталирате наведнъж много компютри с софтуер. Това е едно голямо улеснение, което ни предоставя Windows Server. Сега, ако сме много голяма компания, може още повече да се улесним с System Center 2012, но то е допълнителен и сравнително скъп продукт. Както каза Боби, за компания до 1000 души вградения рол Windows Deployment Services в Windows Server ни е напълно достатъчен да инсталираме Windows, Unattended инсталации, всичко необходимо го има. И така, това е за сега от мен. Чао и до нови срещи!